Имам един въпрос аз. Вие като отидете до туалетна, какво правите? Отивате на туалетна и... Не пускаме вода. Пускате водата. Не отивате сутринта на туалетна и водата да научите чай да чупка, нали? Да. Същото и с котето. Можете ли да оставите, когато той отиш по голяма нужда? Вие да го оставите така, ако той спи шкафа. Няма да отиде там, защото... Това, когато имате възможност и видите, че вече е свършил своята нужда в туалетната, трябва да му се чистите. Може и да го пуснете да се Стойте сега, само да си изгледаме да се говори. Все пак трябва част в разговора. Какво още? Сещате ли се какво още е нужно на хората? Да, аз знам, че няма любов, нали като скочат от високо стъпват на крака. Хубава тема. Ние хората не стъпваме, а си чупим крака. Да, но и котките си чупят краката, така че другата много важна грижа за котенца е да не ги пускате на терасата и на прозорци. И да ги масажираме понякога. Ние знаем, че едно котенце се падало от седмия етаж и си е щупил двете задни кръчета. Щупват си и кръчетата, щупват си и устичката и могат и да умрат. Така че котенца и кученца нямат никакво място на терасата и на прозорци. Ако терасата ви е добре заградена и то не може да изпадне, няма проблем. Обаче котетата обичат да се качват на високо и те обичат, ако е тераса, да стоят на перваза. И от перваза могат да паднат много лесно. Да, но много на високо скачат. Но не е умрял и следния път, като падна ще умрял. Значи, не са били внимателни. Чудото дете! Те са оставите на машините. Нямаш ли тече, не знам дали ще стане. Който отишъл и да падна умрял. От 14 пъти оцелява третия път не е. Сещате ли са още една грижа на котата? Как по-добре ми се взима? Така е добре. Да, значи... Но и също трябва да ги разводим и да подаваме много любов. Сега, значи трябва да кажа много важно хората. Не бива да са в една стая затворени. Те трябва да имат доста място да се тичат. Те обичат да тичат. Да, моята котка само гони един кръцал. Нищича много. Още нещо важно ти каза е, котката трябва да ходят на лекар също като хората. Ветеринар. Да, ветеринарен лекар. Трябва да им се преглеждат зъбките, много неща. Те са също като нас. Какви са които са нощи? Нощи за спорт. Трябва да ги пили. Какво правим с нощи? Трябва да ги пили. Ние или те могат да се лечат? Не, те могат на дърво, казваме едно дърво и си да. Както значи моята котка си има едно такова. Няма дърво, използваме това. Те могат като спадаме да се разпази. Използваме дивана. Имат ногти и си изглеждат. Значи хората са специалисти. За котата трябва да има едно специално дръскало. И те си растват на това дръскало и че растват по-режевите. Аз имах преди една котка, само да тя много се береше и в който ние жога. Той беше много шиял, много да не шламака. Котата го изхвърли от балкона и пак започва да Ако ме съдява Още нещо. Пазете тишина, обаче, защото иначе си имаме котви и се тръгваме. Дай да седете да кажем още нещо важно за котата. И за кученцата, и за всички домашни коти. Всички по местата, иначе няма да продължим. Гриси. Аз съм сигурна, че тя ще излезе, когато се чувства по-спокойно. Добре, хайде да я оставим там, а аз да ви питам. Ако си
най-важно нещо за котенца и кученца. Най-добре да си имат приятелче. Ако имате само едно котенце, какво се случва през деня? Вие сте къде? На училище. А вашите родители са къде? Моята майка ми не остава. А котенцето е само. И не знае какво да прави. И му е скучно. И затова е най-добре котенце да живее. Аз имам цели 3 кучета. Това е чудесно. Значи, може да имате котенце и кученце. Хубаво е да имат приятелче. Аз имам едно коте, което мисли Батман. Може ли така? Багира, нали си приятел? Багира сега си търси дом. Ние я спасихме, защото лоши деца я бяха ударили. Ами бяха я ударили в земята. Как? Ами не мога да си представя даже. Не знам. И една жена ги беше видяла през нощта, беше излязла и беше спасила Багира. Някои деца ли? И нас, моля? Някои деца ли са? Някои деца, да, лоши деца. Аз си я пара на клико, госпожо! И сега Багира се търси дом. Няма ли да затъжите? Аз имам много. Ние не я продаваме, ние я подаряваме на ден на много отговорен човек, който вече си има животинче. Аз имам случай, може ли аз имам кученце, което не може да бъде куче, давате ли го? Даваме го, но трябва да питате родителите си, родителите трябва да са отговорни малко за нас. Така една тераса там, където е добре, човек. Ама имаш ли живот? Госпожо, не, аз нямам голямо училище. Една огромна миша. Това е лошо. Ами защото той излиза навън, нали? Не, беше си в къщата някъде и някаква мишка, някакъв човек пусна през въжетата и тя почна да пише, че му беше... Аз си я не кажете с какво се храни. Снишки, котче,